Господин Ковачев, има ли умора в Европейския съюз от ситуацията в Гърция и смятате ли, че кредиторите са готови на нови компромиси, за да спасят задлъжнялата държава? Умора в европейските институции няма, но има, разбира се, разочарование от поведението на гръцкото правителство, което се опитва чрез натиск и шантаж да постави европейските институции в много сложна ситуация. Няма да успеят, защото правилата са такива, за да бъдат спазвани, а не за да бъдат през цялото време нарушавани. Затова зависи от самите гръцки граждани как искат да се развива тяхната страна и дали, разбира се, да останат в еврозоната и в самия Европейски съюз или не. Ние се надяваме решението на гръцките граждани да бъде категорично за оставане в еврозоната и в Европейския съюз, въпреки популистското правителство на Гърция в момента. Но Европейския съюз няма да се подаде на този натиск и шантаж от страна на господин Ципрас. А ако страната излезе от еврозоната, какъв ще е резултата за останалите държави, които използват единната валута? Вижте, Гърция представлява процентно една много малка част от самото евро или от еврозоната, така че със сигурност европейските институции, еврозоната може да преглътне Гърция. За Гърция би било много по-тежко оставането в излизането от общата европейска валута. След 2010 година европейските институции и еврозоната научиха урока от кризата и направиха достатъчно много нови механизми, спасителни механизми, банковият съюз, които да предотвратят един ефект на доминото и проблем за цялата еврозона. А освен това и световните финансови институции знаят за ситуацията вече от доста време в Гърция, така че за никой не е изненада това, което се случва в Гърция. И както виждаме, и след въвеждането на контрол върху финансовите средства в Гърция, нямаше на световните пазари паника и не се очаква да има някакви големи сътресения. Но проблемът е за самите гръцки граждани и въобще за гръцката икономика, затова те трябва да решат по един много категоричен начин дали искат в Европейския съюз и в еврозоната или ще се подадат на популизма, идващ от страна на сега управляващата партия Сириза, а и разбира се и на другите десни и леви популисти в Гърция. Между другото, е изключително важно европейските институции да се държат както до сега са се държали и да не се подадат на този натиск, защото само едно подаване на натиска би означавало зелена светлина и за много други популисти в Европейския съюз, например Подемос в Испания или в други страни членки, леви или десни, крайни националисти и популисти, които по този начин могат да се опитат да изнудват страните членки и самите европейски институции. Благодаря много. Един последен въпрос за Гърция. Какво предстои за икономиката на Гърция и за България, ако страната се върне към драхмата? Ще има ли някакви последици? За гръцката икономика това биха били много тежки последици, защото въвеждането, разбира се, на една нова валута неминуемо ще доведе до деноминация на курса, който е бил до сега с еврото и тази нова валута и доста от спестяванията на гръцките граждани ще бъдат по всяка вероятност изядени от тази смяна на валутата. И за бизнеса, за експорта на Гърция това би било доста сериозен проблем. Така че аз се надявам тази опция да не е водещата за управляващите в Гърция, а и гръцките граждани да не я искат. Аз съм убеден, че голяма част от тях искат стабилност, искат политическа, икономическа и финансова такава. Що се отнася до България, ние като съседна страна на Гърция гледаме изключително загрижено на това, което се случва до нас и искаме също да има такава стабилност. Не е добре, когато при съседа гори. Затова и ние сме солидарни с гръцките граждани. Надяваме се те да гласуват и на този референдум през неделя, който е решение на гръцкото правителство, въобще да има такъв референдум, да гласуват с да, което би означавало гласуване за Европа и за еврото. Благодаря. Преминаваме към темата за бежанците.
Бих искал да ви попитам, окончателен ли е отказът на Европейския съвет да има задължителни квоти за бежанците и каква е ситуацията с бежанците в България към момента? Няма такъв отказ на европейските институции или Европейския съвет за това да не се прояви европейска солидарност по отношение на бежанците. Напротив, има решение, че бежанците трябва солидарно да бъдат поети от страните членки и не само тези страни, които са гранични или които имат външна граница на Европейския съюз, да поемат цялата тежест, като се отчита брутния вътрешен продукт, възможностите, капацитетът на всяка страна членка. Затова и България и Унгария бяха изключени от преразпределението на бежанци от Италия и Гърция. Между другото, България е запълнила 75% от своя капацитет за поемане на бежанци и ние много така бързо отиваме на нашият лимит и след това и ние ще имаме нужда от европейската солидарност, между другото, която вече е факт. Ние получихме от фонда за спешни помощи над 4 милиона евро за подпомагане на ситуацията с бежанците и в Република България. Така че европейска солидарност има. Трябва да продължи тя и между всички 28 страни членки, за да може по един най-справедлив начин да се справим с това огромно предизвикателство, което не е свършило. То е пред нас, пред всички страни членки на Европейския съюз. Знаеме, че до тогава, докато няма решение на конфликта в Сирия и в Ирак, а и в Северна Африка, до тогава потенциално има голям риск от нови вълни на мигранти, на бежанци, които бягат от тази ужасна ситуация, която създават терористите, екстремисти, ислямски фундаменталисти в тези страни. Трябва да има и сериозен общ отговор на света, на цивилизования свят срещу тази зараза, която се разпространява в тези страни. Благодаря. Преминаваме към темата за трансатлантическото партньорство. Европейският парламент отложи дебата за трансатлантическото партньорство за търговия и инвестиции между Европейския съюз и САЩ. Какво предстои, какви ще са ползите от влизането му в сила за България? Наистина, това търговско споразумение между Европейския съюз и Съединените щати е нещо съвсем ново. За първи път би се създал един огромен общ пазар от над 800 милиона граждани, потребители на стоки и услуги от двете страни на Атлантическия океан и този общ пазар неминуемо ще има последици положителни и за двете страни на Атлантическия океан. Ние в момента дебатираме по условията на този общ пазар. Колко да бъдат либерализирани, кои стоки и услуги да бъдат обект на това търговско споразумение, какви да бъдат условията за механизма за уреждане на спорове между инвеститори и държава. Това са въпроси, които правилно вълнуват европейските граждани и европейските институции, Европейският парламент съвсем скоро ще даде своите препоръки към водещи от страна на Европейският съюз, т.е. Европейската комисия, преговорите, за да може да се отчете и мнението на гражданите. Но това мнение трябва да бъде базирано на информация и информация има публикуване на страницата на Европейската комисия по всички въпроси, които в момента се дебатират в нашите европейски общества. Било то за ГМО, било то за шистов газ, било то за некачествени стоки, които може ли да ни залеят и целият този популизъм, който се разпространява и който тук е много важно да се каже, не се базира на истината, а истината е, че обратно това споразумение ще гарантира, че от двете страни на Атлантик ще бъдат стоките, този стандарт ще получат, който е по-високият, било то от Съединените щати или от Европейския съюз. И
по по-високия стандарт, който защитава здравето и всички права на потребителите, ще се мерят и другите части на света. Ако Китай или Бразилия или Югоизточна Азия, някои от тези страни иска да продава на нашия пазар, то той ще трябва да инвестира в тези висококачествени стоки и услуги, за да бъде конкурентно способен. Така че това е не само споразумение между Съединените щати и Европейския съюз, а един пример за целия свят как да се... Ние ще зададем стандарта, по-високия стандарт, по който ще се равняват и другите. Що се отнася до така горещо дебатираният механизъм за уреждане на споровете инвеститор-държава, който е полен отново на най-различни видове спекулации. Между другото, трябва да се каже, че такъв механизъм съществува от десетилетия и работи безпроблемно. Между България и Съединените щати имат две такива споразумения за уреждане на спорове от 92 и от 97 година, които също за сега, по които за сега не е имало никакъв проблем. Там Европейският парламент се опитва да отговори на страховете на европейските граждани, на определени политически сили, да има арбитраж, втора инстанция, да може да се обжалват тези решения, съдилищата да бъдат публични, а не частни, да има една селекция от публични съдии на обществени съдии на тези арбитражи и да бъде гарантиран общественият интерес, а не в името на някакъв частен интерес да бъдат решавани делата. Това е много важно, защото виждаме как безобразно се спекулира с страховете на европейските граждани и се използва темата за търговското споразумение с нашите партньори от Съединените щати за получаване на политически дивиденти, повече видимост на определени позиции, които не отговарят на истината. Отново призовавам всеки, който се изказва по темата търговско партньорство, търговско споразумение с Съединените щати, преди това да си отдели малко време и да прочете документите, публикувани на страницата на Европейската комисия, които отговарят на всички митове и заблуди, разпространявани от недоброжелателни политически сили по отношение на споразумението. Благодаря, господин Ковачев. Сега преминаваме към един въпрос, който засяга много българи, а именно въпроса за визовия режим за българи от страна на САЩ. Вие редовно поставяте този въпрос на различни форуми. Има ли индикации, че те могат да отпаднат? Европейският съюз прояви отново своята солидарност към страните членки и с изменения визов механизъм на Европейския съюз се въведе реципрочността, което означава, че трети страни, които имат безвизов режим с страните членки на Европейския съюз, трябва и очакваме да въведат също такъв безвизов режим за техните граждани към тези трети страни. Пет страни в Европейския съюз по-настоящем имат визов режим с Съединените щати. Това е България, Румъния, Кипър, Хърватска и Полша. И тези пет страни са нотифицирали Европейската комисия за това положение, а тя от своя страна е нотифицирала съответно властите на Съединените щати и е поискала от тях тази дискриминация да бъде прекратена. Ние поставяме въпроса на всички нива със срещите ни с нашите американски партньори от Съединените щати, включително и в последната среща, която аз имах с моите колеги от Конгреса на Съединените щати в Рига, поставих въпроса. Има инициатива законодателна в Сената на Съединените щати от двама сенатори, които са предложили на своите колеги да бъде променено законодателството на Съединените щати и да се повиши прага на по който може да се включат страните към безвизовият механизъм на Съединените щати. Надявам се много тази законодателна промяна да бъде приета. Разбира се, аз се надявам също така и ние да се свършим нашата работа в България, да се опитаме да убедиме и служителите на администрацията в Съединените щати, че
ние не представляваме мигрантска заплаха за самите Съединени щати и процента на отказаните визи да бъде намален. Това е фактически основната пречка пред безвизовия режим с Съединените щати, броят или процентът на отказаните визи, но ние сме съюзници с Съединените щати, ние сме части от НАТО, така че ние призоваваме нашите партньори да прекратят с тази дискриминационна мярка. А освен това, и по отношение на търговското споразумение, то нашите фирми и нашия бизнес би бил също дискриминиран, ако продължи този визов режим. В интерес на истината трябва да кажем, че Съединените щати предприеха няколко стъпки по облекчаване на визовия режим за България, въвеждането на 10 годишни визи, които автоматично се продължават и които са валидни в различни паспорти даже, и ред други за определени категории пътуващи облекчения, които те са готови да разширят, но нашето желание, разбира се, безвизов режим, както е за другите страни и членки. Благодаря и последен въпрос. Господин Ковачев, вие вече споменахте Рига. Каква беше причината за вашето посещение и какви са резултатите от това посещение? В Рига имахме нашето редовно заседание заедно с делегацията от Конгреса на Съединените щати. Два пъти на година има такива заседания между делегацията на Европейския съюз за връзки с Съединените щати и Конгреса на Съединените щати. Основните три теми, които ние разисквахме, бяха за търговското споразумение, за което преди малко говорихме, енергетика и, разбира се, отбрана и сигурност. По търговското споразумение говорихме и за времево, кога може да бъде завършено. И от двете страни на масата за преговори, извинявайте, бяхме наясно, че ще изисква от двете страни на масата на преговори, бяхме наясно, че ще изисква много усилия, за да се стигне до един консолидиран текст до края на годината. И ние не сме сигурни, че това ще се случи, но ще работиме за това да бъде факт декември месец, да имаме консолидиран текст, за да може да започне и процеса по ратификация. Знаеме, следващата година е изборна година за Съединените щати, така че по всяка вероятност ще има забавене, ще има, разбира се, и проблеми с Съединените щати. Имат проблеми и с другото голямо споразумение, което е между Съединените щати и страните от Тихия океан и от Азия. По отношение на енергетиката, за сега енергетиката не е част от търговското споразумение, но много от нашите участници от страните от Европейския съюз призоваха нашите колеги от Съединените щати то да се включи в търговското споразумение. Знаеме за това, че в Съединените щати има доста ресурси, енергийни ресурси, които могат да бъдат в интереси на Европейския съюз. От отварянето на пазара на Съединените щати за така наречения втечнен газ или терминалите за LNG терминалите, които има възможност да диверсифицират и пазара в Европа на газ и да намалят влиянието от Русия. По отношение на третата точка, а тя е за отбрана и сигурност, нашите колеги от Съединените щати, разбира се, поставиха въпроса за повече ангажимент на Европа в тази насока, за това, което е в наш общ интерес, също споделяне на нашия отбранителен капацитет. Във време, когато ние намаляваме нашите бюджети за отбрана, е добре 28-те страни членки на Европейския съюз да споделят своят отбранителен капацитет и, разбира се, нашата стара европейска идея за работа по създаването на европейска армия. За съжаление, тази идея беше отхвърлена през миналия век и сега се вижда, че глобалните предизвикателства пред нас, а и чисто от финансова гледна точка, ни водят натам, че на нашия континент е по-добре да имаме един споделен отбранителен капацитет, който да не дублира НАТО, а да бъде
с допълващи функции към нашето партньорство в НАТО и ние да поемаме също така отговорност за нашата отбрана. Разбира се, че в сътрудничество с Съединените щати, техният ангажимент към отбраната на европейския континент и по член 5 на Вашингтонския договор остава непоклатим. Така че ние сме част от евроатлантическото семейство. Всички партньорства, било то по обучение, тренировка, споделяне на нашите на техника, на сервиз, на резервни части е това, което е в наш интерес и системата не би трябвало да се злоупотребява. Това, което чуваме от време на време в България, особено тези свързани с бившият режим, с комунизма и които искат едва ли не да представят НАТО като нещо, което не принадлежи към България. Не, ние сме част от НАТО. НАТО е и България, българската армия, НАТО, българското въоръжение е част от НАТО, така че НАТО не е лоша дума, напротив, това е нашият общ споделен отбранителен капацитет с нашите партньори.